Минахме гората. Сега тук изгледахме много хубава живописна гледка. И малко почивка наравно, че до сега беше изкачване. На връщане ще е хубаво, приятно, точно като си изморен. Обаче приятно, много хубаво. Въобще не съжалявам, че дойдох и мисля, че сам е най-хубаво. Не се съобразява с никой. Газ. Ако има хора, ако има мечки, да видим. И така. Национален Балкан, Централен Балкан. Посока Хижа Добрила и връх Амбареца или Новото Левски. Едно от двете, не знам как е точно. И това е. Някакви хора идват. Айде, чао от мен.